Здравейте, обобщаваме с Влади Сиркаров и с Кузман Илиев 2011 година в областта на икономиката, на пазарите. Най-важната тема, може би, за дълговата криза в Европа, която има няколко ключови думи, нали, Влади и Кузман. Първо, отначало се говореше за ПИКС. Какво бяха? Абревиатура... Много близка до прасето. Да, до буквалния превод прасето. Да, това са страните от периферията, така наречените на еврозоната. Изведнъж те в края на годината станаха периферия. Иначе бяха Португалия, Италия, Гърция и... Ирландия и Испания. Ирландия съответно. И Испания, да. Да, като цяло наистина натам бяха насочени всички погледи. Дали това са причините, свързани с цялостната криза в еврозоната. Аз искам обаче да започнем разговора с това, че Ангела Меркел имаше две ключови изказвания през годината. Може би са били и повече, но аз гледах две. В които тя спомена, че дълговата криза се развива в продължение на повече от 10 години. Така че... Изобщо не е от 2011 изобщо, година. Да, изобщо не, въпреки че много хора бяха изненадани от нея. То всъщност това е най-интересното, че тази дългова криза като феномен се случи изведнъж. Дълговете на страните си ги е имал. Италия има подобни дългове от 20 години насам. Но досега пазарите не наказваха тези страни за тяхното неразумно харчене. В един момент обаче нещата се промениха коренно и пазарите загубиха доверието си към тях. Това става някъде след септември. Да, в края на годината. Когато всичко се срина. Обаче трябва да кажем, като говорим за Гърция и за доверието и за това, че се е трупало всичко в продължение на години, че всичко започна с една голяма измама на Гърция, която дори успя да излъже себе си, Евростат. И всъщност, когато пазарите казват, че били изненадани, не са съвсем прави. Да, аз също не мисля, че това е много коректно да се каже, тъй като институциите, финансовите институции, които са инвестирали в държавни ценни книжа на тези държави, би следвало, въпреки тройно това, поради факта, че те са в еврозоната, да правят сами собствен ресърч, собствени изследвания за това как всъщност са тези страни. Факт е, че статистиката е била манипулирана, но също така имаше много ясни сигнали, много ясни, ако действително се следи пазара, много ясни индикатори, че ще се стигне до момент, в който тези страни ще имат проблеми да продължават политиката на прекомерни дефицити, на изключителни дългове, на много харчове. Да обслужват дълга си. Да, и в крайна сметка виновни не са само тези страни, които са изпаднали и които са в момента в сериозни дългови проблеми, а факт е, че причините за това са и кредиторите, които са финансирали тези страни. Ама имаше нещо, за което ние си говорихме с вас двамата през тези месеци, че от друга страна, банките бяха много нежно, но настоятелно подтиквани от правителството да купуват държавен дълг. Така че не е ясно дали банките са искали да влагат доброволно в уж сигурните държавни ценни книжа. Има един друг момент, който според мен би бил интересен на зрителите ни и трябва да го споменеме. Държави, които традиционно имаха проблеми с дефицитите и дълговете си, се възползваха от статута си на членки в еврозоната, възползваха се от това, че в еврозоната има държава като Германия, която във всеки един момент може да извади пари да ги спаси и се финансираха много по-ефтино от пазарите, издавайки облигации с много по-ниска доходност, отколкото ако не бяха в еврозоната и нямаше Германия за тях. Реално се получи едно леко размиване на пазарите. То проблема може би дойде и от факта, че пред Евросъюза не е имало толкова сериозен проблем. Това обаче е една друга тема. Ние специално ще говорим какво трябва да стане в Евросъюза. Да, със сигурност. И точно тук се крие този дисбаланс. И въпросът е може би не толкова, че тези страни, споменаваните от нас, са били в центъра на една такава криза. Кризата е за целия съюз, защото това е съюз все пак. А що се отнася за банките, наистина държавния стимул и държавната намеса може би не е потикнала пряко банките да купуват подобни облигации, но със сигурност е имало изкривяване на стимулите, чисто пазарните стимули в този процес. Защото бяхме го казали това няколко пъти, беше натиснато копчето на алчността и банките, защото не си купуват на едни такива хубави ценни книжа. Ценни книжа с добра доходност, да, считани за безрискови. Обаче, които криеха какво за себе си? Живот на заем. Живот на заем. И ако си говорим
И след като избухна, възпламени се пикът на дълговата криза, продължиха да се купуват тези облигации. Въпреки, че на висока доходност, но все пак продължава да се купуват. Така че този... Защо? Моралният риск. Тук Влади прави едно интересно уточнение. Политиците, сякаш еврозоната, дадоха гаранция, че каквото ще да става, финансови институции, банки няма да бъдат оставени да фалират. Което е сигнал за пазара, че ми добре, има висока доходност, има риск, но защо да ги купуваме? Няма как да фалират. Няма правителствата, политиците, Меркел, Саркози ще направят всичко. Те са въздесъщи и ще спасят добре, пазара. Това обаче от гледна точка на това, което става по отношение на държавните ценни книжа, на държавния дълг. Има един голям проблем в Европа. Той изобщо е проблем на целия развит свят. Този живот на заем, този дълг, това потикване към все по-големи печалби, на все по-голяма конкуренция, на някакво развитие на света, което не е ясно къде ще свърши. Да, много точно не е ясно къде ще свърши. Ами, така е наистина. Много хора обвиниха капитализма като политическа и икономическа система за това, че действително се стигна такива кризи. Ако в някаква степен може да се каже, че за 2008 имаше нещо подобно, тук в случая именно правителствата с техните големи дългове, де-факто държавата, предизвика проблемите за финансовата система. Ама не е въпросът само за финансовата система. Като цяло. Аз тук мога да вкарам и едно течение в теорията, което се вкарва и в практиката, бихевиористичните финанси, т.е. поведенческите финанси. И тук може да се заровим още по-надълбоко в същността на културата на определените страни. И в една подобна теория не може да сравняваме гърците и шведите, примерно. Не може да сравняваме германците и американците. Така че това трябва да се вземе в предвид като много по-сериозен потенциал в тези страни да имат кредитна експанзия и да, както ти спомена, да се живее на дълг. Но животът на дълг крие рискове, защото все някога трябва да си платиш сметката. Проблема с живота на дълг и въобще това е важно за корпорациите, че когато има проблем в икономиката, в финансовата система, когато цената на активите започне да пада, това са силните ти страни, твоите дългове обаче стоят и ти реално в един момент се оказваш в ситуация на неплатежоспособност. Ти буквално много от корпорациите са били на ръба на фалита в тези трудни моменти. И затова в момента каквито и пари да се налеят в системата, те не отиват за инвестиции, а отиват за да се изплаща огромния дълг, който е натрупан. Има нещо друго, което трябва да се каже. Не може, когато говореше за Ангела Меркел, за Саркози и за всички други, които казват няма да фалира по никакъв начин Европа. Има едно спасение, което се нарича вместо инфлация да се акумулира дълг. И всъщност политиците през тези последни, може би, 10 години са направили точно това. Те са помпали дълговете, за да не се понижи жизненото равнище на европейците. И това е било тяхното спасение, докато се надуе този балон. Защото няма как сега да бъде обяснено кой ще плаща. Това е големия въпрос. Кой ще плаща тези дългове? Има няколко възможности. Тези, които са давали кредитори, бюджетите, т.е. хората. Кой друг може да плаща? Централната банка. Това са пак същите. Която може да напечата доста сериозно количество пари, но със сигурност този вариант най-вероятно рано или късно ще стане факт. За съжаление, изчистването на системата, ако тръгнем към решенията на дългата криза, защото хората се питат, добре, какво трябва да се направи? Лично за мен единственият изход е с много сериозни реформи. С много сериозни реформи, които да катализират едно равновесие в публичните финанси и тогава вече да се погледне и към икономическия растеж. Да, жертви няма как да няма. Една дума, защото трябва да завършим. Да, завършваме с това, че действително реформи трябва да има. Действително, може би ще се премине през един етап на затягане на коланите, на дефлация, но системата трябва да се изчисти от този дълг и от този живот на заем, за който ти говориш. Добре, големият въпрос, който ще следим и през 2012 година е кой ще плати? Това е най-важният въпрос. Благодаря на Влади и на Кузман. С вас ще продължим да следим какво ще стане в областта на публичния дълг през 2012 година. Благодаря ви, че бяхме заедно.